Здравейте! В днешният епизод на Гори и Чукари ще се качим до Черни връх. Избрали сме маршрут, който минава през Орлово гнездо с много, много приятни гледки. Паркирали сме на паркинга на Драгалевския манастир. Това надясно на нас е заслон Кикиш. А тук надясно, ако продължите, тъката води към Боянския водопад и хижа Камендел. А пък наляво, на където продължаваме ние, към комините и Байк Ръстю. Се за кратък участък, по който ще минем по камъните. Основният ориентир са пирамидките. Ясно на нас е Орлово гнездо. Красота. Орлово гнездо. А тук продължаваме надясно посока Черни връх. Ако продължите направо по тази пътека, ще излезете на комините. Днес времето е изключително, изключително приятно. Очаквах мъгла и облаци, но пък получих слънце. Защото нас се виждат ушите.
крадал Черни връх. Около 11 км съм тук. Стигнахме Алеко. Сега ще продължим към Голи връх. Накрая малко спокойствие. Стигнахме на байк Ръстчо. Тук горе към 17 км сме минали. Дължината на трасето е горе-долу около 20 км. Изминахме го за 8 часа някъде. В началото маршрута беше много приятен до Орлово гнездо. След това, поради засиления трафик към Черни връх и многото хора, честно казано, на мен не ми беше никак приятно. След това, може би след Голи връх, когато почнахме да слизаме под лифта към байк Ръстю, отново стана приятен маршрут. И вече на финал беше най-най-приятен, най-зареждащ, най-релаксиращ. Не получих това, за което дойдох, но пък то не може всеки път да се насвещаваме на гледки и да сме си само ние там. Ако епизодът ви е харесал, може да го споделяте, коментирате, каквото искате. А ако не сте се абонирали за канала ми, сега е момента да го направите. Също така да харесате страницата във Facebook Гори и Чукари. Чао!